Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в нашия нов подкаст, посветен на астрологията, на психологията, на отношенията между хората и на това как можем да променяме себе си с астрологията. Ще го правим заедно с така популярната астрологка Антоанета Салфич. Тони, здравей и добре дошла! Много ми е приятно, че заедно правим на това нещо с теб и се радвам, че първата ни тема е кой съм аз или темата за Овена. Овена е главата. Главата съдържа абсолютно всички възможности. Обаче, когато не сме си наредили главата, ние се проявяваме по най-различен начин. И въпросът е кой съм аз? Кой се появява? Дали се проявяват нашите рога? Дали ще се проявяват нашите усмивки? Дали нашият дълбок поглед? Затова е изключително важно да разберем, да дадем отговор на този въпрос, но всъщност един живот не стига. Това е индивидуалното чувство, чувството за кой съм аз, да ме признаят такъв какъвто съм, да запазя собствените си граници във връзката, да проявя собствените си най-добрите си умения в работата. Това е темата, която ще бъде изключително актуална от следващата година. Защо? И заради една много сериозна особеност, че навлиза изкуственият интелект. Тоест, уравновеловката, този, на който не му пука, който не си задава кой съм аз въпроса, то е в енергията на изкуственият интелект. Добре, как да го събудим този Овен тогава?